Здравей, Дани! Здравейте всички! Ден 16 изометрия. Обърнете внимание на върха на пръстите. Първо упражнение. Изнасяме голямото максимално под тялото напред. 10 секунди почивка. 20 секунди изнасяме в страни. 10 почивка. 20 секунди въртим отдолу. Почивка. Ляв крак. Почивка. Същото изнасяме. Почивка. Въртим отдолу. Почивка. 6 упражнения тук. 7. Почивка. И 8. Почивка. Благодаря.